Здравейте, вие сте с канала Може би полезно. Намираме се в Renault Zoe, електрически автомобил, който понякога, може би на няколко месеца или на година, се случва мултимедията да забие. Когато забие, ето този бутон за включване и за изключване реално, който не работи. За да се включи и изключи, трябва да се натисне ето този бутон 5 пъти. Бързо 5 пъти. Ето вижте, 5 пъти. И мултимедията се рестартира. Това води до рестартиране на мултимедията. Не се възстановяват заводски настройки, просто се рестартира. Това е едно много кратко, бързо видео. Вие сте с Може би полезно. Лайк, subscribe, share. Ето я, стартира си в момента. Благодаря.